Здравейте хора, почвам поредица, в която оценявам различни балсами, шампуани за такава коса. Сега съм в процес на намиране и ми е много трудно, защото моята коса е мега дълга и да. Всяка неделя си къпа косата и за това може би всяка неделя очаквайте ново видео в тази поредица тук. Само да го извадя от шкафа. Извинявам се много за тениската, просто не мога. Ето го и самия шампуан, който днес ползвах. На Гарниер. Какво да кажа, не го прави хубава коса. Не е като другите шампуани. Мереше хубаво, но... Общо взето шампуаните за деца, за мен не са не са хубави, защото... Нали знаете. И не ми харесва. Пише, че е с череша. Няма мирис на череша, има мирис на шампуан. Може би 6 от 10 ще му дам. Опа. Но прави косата хубаво, не разрезва косата както трябва, но нищо. Това беше за днес, така че ако искате още такива видеа, пишете ми долу в коментарите. И да знаете, това се отнася и за четките за коса, така че ме последвайте. И в, може би, някое друго видео ще ви покажа с коя четка си реше косата. И с коя не трябва да си решите косата. Да, чао!